И ти, Вале, да си жива и здрава. Ей, деца, ви не узнаете, що са седем ястията на бъдни вечер? Що са толкова дните в седмицата, ма? А тъй. Ама може да са и девет. Колко от месеца майката рожбата си носи? Ама бива ти 12, колко от са месеците. Умни деца, много знаят, бе. Дядо, косай баницата, аз съм я правила. Явим баницата сега на тъстния. Как си я направила на гъщите? Рубава. Браво! Ще ви помоля да представите селището, в което снимаме обичаите бъдни вечери и Коледа. Малко селища могат да се похвалят с такова богато историческо минало, като някогашното село Дивдядво, а сега квартал. Според предания от далечни времена, от към Западна България, от към Шуплука, до тук са пристигнали един стар човек с многолюдната си челяд и са се настанили в пещерата, която е над Баш Бунар, извора се казва тази пещера. Околните селяни, когато забелязали, че там живеят хора, които нямат около себе си съселяни, съседи, са нарекли този стар човек Дивдядо. И оттам носи названието си самото селище Дивдядово. Според друга легенда, римляните след траките се са разположили на естествено защитените склонове с скалите на изворите. Точно тук те дават наименованието си Диодел на селището, което значи изворът на богините или на къпещите се в него богини. Първоначално турците казват на селото Дженгер, а българи и турци за по-кратко го наричат Ченгел. Това наименование продължава да се носи до ден днешен. Много хора го използват. От Възрождението са се запазили църквата, която е построена през 1846 година и взаимно училище от същата година. Пазят ли се тук традициите? Да, бих казала, че много добре се съхраняват тези традиции. Много обичаи, много автентични хора. Имаме много добър фолклор в Дивдядово. Читалището ни носило първоначално името Благовещение. То е построено на 25 март 1872 година, на повече от 140 години. И така съхранило възрожденските традиции, но се стреми да има един иновативен, модерен поглед към нещата. Работим сравнително млад екип в читалището, с което се гордеем, но работим и с много млади хора, самодейци. Имаме 8 колектива в момента, певчески, театрални, единственият
театрален колектив Вичо Атанасов на територията на квартала. Имаме групи за автентичен фолклор, за хора, танцов състав за обработен фолклор, на който му предстои 50 годишни на тази година. Читалището ни през 1999 година, за съжаление, изгаря след умишлен палеж, но всъщност никога не е представила дейността му. То продължава да съществува дори на още по-големи обороти, с което иска да докаже, че никога не се е отказвал от идеята да се здобие с нова сграда, тъй като ние сме повече от 150 самодейци, които непрекъснато творим. Имаме много богат културен календар, поддържаме празничната система на селището и с това ние засвидетелстваме не само в града, но и пред цяла България, че заслужаваме една нова модерна сграда, където да се приютим и да продължаваме да се посвещаваме на самодейното изкуство. От Батневец, от Лостово. О, там, там стои не. А той е много хубав, ме. Много се е станали, ме? Много хубав. Ели сме за едни трек. Ай, трек. Ай, ни деца. Ай, ни дарка. Ай, ни деца. Ай, ни деца. Хубаво са деца, деца, вземайте. Лука, тази тиква е много сладка си е направила. Так, тя опита и че. Хубава тиква. Аз сте направили. Ама те са големите от дивата. Дайте, драго, колегайте! Да ставаме! Да ставаме! Ще вземем, че даруете всичкото. Съне ли си, буде ли си, стани господине, порати дойдоха гости коледари. Тръгнали сме чак от снощи в тези дълги нощи, да ви носи благи вести, Бог роди се с нощи. Стани, стани, нине, нине, господине, порати дойдоха гости коледари. Тръгнали сме чак от снощи в тези дълги нощи, да ви носи благи вести, вести коледарски. Сънели си, будели си, стани, господине, ворати дойдоха гости коледари. Тръгнали сме чак от снощи в тези дълги нощи, да ви носи благи вести, Бог роди се с нощи. Добре дошли, гости! А, добър вечер, здраве! Добър вечер, стопанино! Коледарите са изключително, макар и неканени, изключително чакани и желани гости във всяка къща. Специално за тях се приготвят коледни караваи, с които те се даряват. Стопаните ги чакат да дойдат, защото носят със себе си надеждата за по-добър живот. Те, посещавайки къщата на стопанина, пеят и наричат за здраве, за берекет на хората, живеещи там, на животните, да е плодородна годината. Това е много стар български обичай, който не знам да има аналог някъде по света. Тук в квартала, няколко дни преди Коледа, младежите се събираме да учим коледарските песни в дома на Станеника. На бъдни вечер пеят до полунощ, след това се разделят на две групи, два кола, по 10-15 мъже. Обикалят селището, отбиват се във всяка къща, да славят и благославят за здраве, берекет, за добра реколта и голямо домочадие. Коледарската група към читалището е основана 1973 година и ние сме нейни продължители. Как се чувствате, когато сте част от тази коледарска дружина? Вълнението е голямо. Просто е страхотно. Всеки трябва да опита, за да разбере точно какво е. Да те посрещнат радостни стопани, домакини, целите семейства, които са се събрали на Коледа. Дори очите им се пълнят със сълзи от вълнение. Ами според мен най-ценното е настроението и емоциите, които обичая принася в домовете на хората, по които ние така обикаляме. И все пак запалва и младите момчета да тръгнат с нас и самото настроение като цяло. Как преминава обичая? Да кажем, откъде тръгвате най-напред? Ами обичая тръгва от
тук или от къщата музея, или от читалището. Събираме се с всичките коледари. Средно сме 15-20 човека. Събираме се тук с ръководителите на читалището. Изпяваме песните също за берекет, за здраве. Излизаме по улиците, някъде не чакат, някъде не чакат, къде има заспали вече. Къщата музея е на повече от 160 години. Духа и атмосферата в нея са изключително зареждащи. Така те ни пренасят в едно време на ценности и морал, което е времето на нашето възраждане. Ние всяка година се събираме тук на Бъдни вечер и от тук тръгва коледарската ни група, като целта е да достигнем до всеки дом и до сърцето на всеки човек. Добър ти вечер, бачо горане, ни сме ти дошли все добри гости, ни сме ти дошли все добри гости, все добри гости, все коледари, ни ще ти пеем все добри песни, все добри песни, все коледарски, ти ще ни дариш все добро даре, все добро даре, шит прешит пешкир, шит прешит пешкир, вид превид кравай, вид превид кравай, и котел звино. Пак е те вим това. Те е присъхна гласите. Ай, че студено. Ай, на здраве, Ступанино. Айде на здраве. На здраве, Тушина. На здраве, Ло. Ей, дружина, такова вино само дядово може да има. Уволи, уволи. Пийте, пийте, дружина, с грети момчета, че дълъг път ни чака. Айде да вземем да ги дарим коледарите булки, айде. Не знам, приготвили ли сте се? Има, има всичко, момчета, има. Айде, живи и здрави да сте. Благодаря ти, Стопанке. Така е. Благодаря ти. Охо, ето и питата. Жива и здрава да си. Така. Чак си се приготвили, Стопанке, сега тази кравайчета. Така. Ей, Стопанино! Събрали сме се, подбрали се отбор млади момци коладници. Дълги гори пребродили, дълбоки реки прегазили. Та сме стигнали до този дом на Бай Горан. Ние го мислим сърдит хвърлит, пък той излезе весел засмян. Отворени чимшир порти, поканени в широки равни дворове. Ние му малко попяхме, пък той ни нари добра дара. Добра дара, шит пришит пешкир, вид привид кравай, а в кравая златна пара. Колкото звездите по небето, толкова да е здравето в тази къща. Колко пясъка по морето, толкова да е пълна киселата на стопанина. Хася, кажете, дружина, да бъде! Да бъде, мило! Амин, дай Боже! Дай Боже, дай Боже! Кой става Станеник? Как го избирате? Ами, Станеника трябва да пее добре, да пие силно, още по-добре. Да е уважаван с човек от цялото. Станеник Войвода също го наричаме в нашата група. Той е човека, който води дружината. Той казва молитвата и нарича за здраве. Като почнахме още, то идва от само себе си така. Най-дейните и най-старите коледари. И то си върви от само себе си. Е, дружина! В тая къщи моми и момци има. Видяхме, видяхме. Излез манидо. Знаем ли за момата песен да изпеем? Айде, айде попейте. Айде попеем на момата. Я излез, излез, русо момиче, русо момиче, бяло кокиче. Русо момиче, бяло кокиче, порти отвори кучето. Свържи, че ще ти дойдат все добри гости, все добри гости, все коледари. Браво, дружина! Дружина, и друга мума има в тая къща. Къде и другата мума? А, има, има, ето я. Има, да изпеем и на нея една песен. Знаем ли друга песен за мума, дружина?
Знаем ли воеводон? Мари, моме, малка и моме, не кри очи зад майка си, не кри очи зад майка си, зад майка си, зад баща си. Ние не сме хора, женелари, най сме хора, коледари. Кога изтъчеш тънкото даре, тога ще сме женелари. Какви песни изпълнявате? Изпълняваме традиционните, които са за нашия край тук. Нали, започваме с Стане Нине, песен за Стопанина. Имаме и за момичетата песни, и за момчетата, за моми. Искаме да ги женим после и така. Кой най-много ви се радва, когато посетите дома? Ами, може би децата. Първоначално са така леко стресирани, тъй като ние сме доста внушителна група и така изглеждаме доста големи с ямарлуците, с гейите, с калпаците на главите. Но в един момент, като чуят песните и като запеем в тон всички, им става доста интересно и така емоцията е голяма. А, така, дружина! А, да сте живи и здрави! И до година пак! Пак да ми дойдете на гости! Дойдем. А, дружина! Виждаме, виждаме! Има. Има много момчета в тая къща, дружина! А да им попеем и на тях да са живи и здрави. Айде попейте и на тях, айде. Разсърди се, лудо младо, коладе, коладеле, на майка си, на баща си, коладе, коладеле. Дет не го женя, дет не го главят, коладе, коладеле. Ще си пали шумен града, коладе, коладеле. Излезли са шуменски моми, коладе, коладеле. Да си мирят лудо младо, коладе, коладеле. Дарили го добро даре, коладе, коладеле. Добро даре, малка и мома, коладе, коладеле, чеканди са лудо младо, коладе, коладеле, не ще пали шумен града, коладе, коладеле. Браво, дружина! Петко, какво ви запали, как се случиха при вас нещата, за да се включите в коледарската дружина? Ами, като цяло аз имам в рода си така баща ми, чичо ми, леля ми са били самодейци към читалището и, как да кажа, имам в така дълбоко в себе си заложено чувство към самата дейност на читалището, към обичаите. Това общо взето. И в интерес на истината, в моя род нямам, обаче запалихме с кумшията ми, нали, при него е имало такива неща и ми е разказвал. И честно казвам, останах така заинтригуван и заинтересован и пробвахме и така доста години вече, може би 15 години съм в Дивдяловската коледарска група. По какъв начин се съхраняват коледарските обичаи тук? Дивдялово са вече 4 поколения коледари. В тази връзка, във връзка с 40 годишната от коледарското дело в квартала, заснехме филм «Традициите са живи» и именно в него участие взеха 4 поколения коледари. Айде, жив и здрав да си стопани, но до година пак да ни посрещнеш, пак ще ви навестим, да тръгваме, че дълъг път ни чака, имаме още много добри стопани да навестим, много къщи да зарадваме. Така е, с дружина, готови ли сте? Пинахте ли? Сгряхте ли? Айде, тръгваме. Живи здрави! И от тука, Господ тука, ой коладе, мой коладе. И от тука, здраве тука, ой коладе, мой коладе. И от тука, Господ тука, ой коладе, мой коладе. И от тука, здраве тука, ой коладе. Ни от тука, здраве тука, ой коладе, мой коладе.
тука, ой коладе, мой коладе. Ни от тука, здраве тука, ой коладе, мой коладе. Ни от тука, Господ тука, ой коладе, мой коладе. Къде приключва обичая? Обичая приключва в последната къща, в някой от краищата на селото. Паралелно с това, че ние наричаме здраве берекет, нашето дело има и така благородна кауза. Събраните средства от даренията от покъщите, които ни предоставят, ние предоставяме на читалището, което да използва средствата за други успешни инициативи. И тази година ни пропуснаха коледарите. Айде! Уважиха ли, уважиха! Че куки са ни пропущали? Хубаво попяха! Всичко. А, е, сега? Сега вече ходим да лягаме, ама тук суфрата няма се раздига тази вечер. Те. Защото ние утре като станем пък с мъжите, с Васил и с Стоенча, ще ходим на Делюя хан. Пък после на Орището. Защото аз съм платил там за гайдарен. Вие двамата сега служите кой някой там да са на огнището да го поддържаме. Трябва всяк цяла вечер да се поддържа. Ние ще го поддържаме тази съвет. Михаил Арнудов в своя сборник Народни песни от Шуменско прави една тънка забележка, че има близост между фолклора на Северна Добруджа и Шуменско. Ако песенният фолклор е много богат и разнообразен, то танцовия при нас е много беден и оскъден. Манол Манолов през 1970 година в танцово изкуство описва хората Бяга и попе, куцата, изхвърли кундак, ръка, как се чука черпипер и ойса. Част от тези хора ние днес ще представим, като функцията на фолклорна формация Омая, която ще представи тези хора, е да запази местния традиционен фолклор. Thank you.
Нека да завършим с пожелание към българския народ по случай Коледа. Пожелавам на всички първо здраве, много семейно щастие и любов. Пожелавам на всички българи да бъдат здрави, да са щастливи и най-вече да са сплотени. Искам да кажа на вашите зрители, усмихвайте се, обичайте се, това е разковничето. Да бъдат здрави всички, да са изпълнени с положителни мисли, да раздават повече любов на близките си и на хората, с които общуват. Бъдни вечер и Коледа са празници, според мен, които преди всичко първо се преживяват и после се пресъздават, защото те носят едно вътрешно усещане на човек да е способен на богоугодни и благородни дела. Затова пожелавам на всички първо да усетят Коледата със сърцето си и след това да я допуснат на трапезите си. Ами, моето пожелание е българския народ да е преди всичко здрав, и нека в сърцата на всички да има повече любов и нека да пазим нашите традиции. Да продължават да съхраняват българщината в себе си и да продължават да традициите, да съхраняват българските традиции, да ги предават от поколение на поколение. Да бъде и пребъде българския род.